Здравейте, мами и шоколадчета! Днес направих най-новият ни шоколад с баклава. Вече повече от половин година всички баклава. Не ми се правеше този шоколад, но реших да го направя. Той е с баклава, пистачо и йогурт. Как ви се струва? Йогурт, баклава и шамфастък. Интересна комбинация. Разбира се, само в Mama's Chocolate. Шарката му е синьо и бяло. 200 грамов шоколад, както всички останали. Чупиме го, пробваме. И във всеки 100 шоколад има 100 лева. Да видим в този дали ще имам късмет да има. Ако случайно спечеля, ще мога да изям поне 5 шоколада. Чупиме. Вижда се йогурта и шамфастъка. Баклавата пука, като се стисне. Чувате как пука баклавата. Ето е корите от баклава. Не съм ги месил, купил съм ги готови турски. Да го опитаме. Уникален. Както видяхте, хапнах и второто парче. Не можах само с едно. Сега ще изкапне след клипа и още. Много готин шоколад. Много хубава комбинация. Не знам до сега защо не съм го направил толкова време. Може да си го закупите от нашия физически магазин. София, улица Граф Игнатиев 68. Интернет магазинът ни е mamashop, че с четворка се пише .com. По-добрите магазини в България. Уникален, хрупкав и много свеж шоколад. Не знам защо не съм го направил толкова време. Във всеки 100 шоколад 100 лева. До нови срещи!